Агнешки котлети с билков ориз. Измийте ориза със студена вода, отцедете и оставете да изсъхне. В касерола загрейте зехтина, добавете ориза и бъркайте често за 7-8 минути. В блендер сложете билките, чушката, лука и чесъна, подправете с черен пипер и сол. Налейте половината от бульона и смелете до гладка паста. Добавете към ориза билковата смес и останалия бульон. Посолете, разбъркайте и покрийте с капак за 15 до 17 минути. Прехвърлете в голяма чиния или плато. Подправете месото с сол и черен пипер. С остър нож направете плитки разрези. Сложете котлетите в сгорещен тиган. Сложете до тях розмарина и чесъна и гответе докато месото се зачерви. Извадете на дъска и оставете за 2-3 минути. В чиния за сервиране сложете от ориза, добавете по 2 котлета. Поръсете с запържените до златисто бадеми. Крина!